Здравейте, приятели на Макс Аут България, аз съм Жоро. Аз съм Николай. И просто ни питайте как в момента и двамата участваме в влога, при положение, че телефонът снима сам. Със силата, както казах. И тук сме Дарт Вейдър. И не само. Сега, това ще е нещо като под формата на влог и като доста важна новина, с която ще ви призовем да ударите едно рано просто. Именно да се абонирате за новата страница, която ще засега само Android. Да. Нещо от платформата на, примерно за момент сега ще само ще представяме игри, но след време ще започнем примерно седмична класация на игрите и може би ще включим нещо както топ 5 най-полезни програми на седмицата. И... също така използваме S2 за запис, имаме и таблет, разполагаме и с S3. Доста Android устройства, и аз имам таблет, има... Абе, устройство има боло, само да искате. Дори в момента обработваме първия клип, не знам дали ще видите, понеже самия телефон е закрепен на високо, но се обработва първия клип и той е на 53% екстра качество. Да. Идеята за Android Family HD как дойде? Значи всичко дойде от там, че просто самата Android поредица е доста занемарена. Значи поради причината, поради която там трябваше всеки ден да има Android Games, просто нямаше достатъчно време. А тук ще един път седмично. Всяка за сутата. Момента, да. Всяка сутата ще има качен клип. Да. Няма да има тази грешка да почваме да снимаме от събота за събота. Не, не. Просто не. Самият канал е така вече, ние имаме достатъчно опит в тази сфера, а и изцяло специализиран към Android. Ще бъде доста полезно за потребителите и ако обичате, нали, ако имате интерес все пак към това нещо, да. Ще намерите в описанието линк към самата страница, т.е. към самият канал. Моля, ако имате желание, ударете едно рамо, това ще ни мотивира още повече. И може да очаквате всякакви Android игри. Започнахме с една доста... добра игра, Clash of Titans. Of Damned. Да, Damned. Колега. Малко с английски съм на ти, нека да не пребягваме. Да. Така? Също можем да споменем, че има и напълно отделна Facebook страница, която отново е... тематизирана изцяло към Android. В нея може да дадете предложения за игри, програми, през нея мисля, че мине и топ класацията. Естествено. И като цяло може да намерите и новини, свързани с Android. Да. Много неща. Особено като излезне 4.3 за S3-ката. KitKat версията. Най-вероятно ще има и клип. Ревю на самата система. И само една справка, в момента сме на 62%, брех, че бързо обработваме. Бърза обработка, да се надяваме, че до половин един час ще бъде качен. Да, може би вие вече сте гледали клипа. Да, и след това гледате този влог, но зависи. Да, не се знае. Всичко е под въпрос. Та, друго, какво може да споменем? Нали, устройствата ще се бъдат сменени, веднъж ще виждате с S2, било то с таблета, някога ще се включва и S3-ката. Устройства, както казахме, боло. Може, дори знаеш какво да правим? Може да правим съревнование. Как върви на S2, на S3 на таблет? Да. Между трите. Да видим с двоядрен и с 4-ядрен процесор как ще върви. Да. Доста добра. За това не се бях сетил. Аз също. Тък му сега при феновете, нали, да. Ми проблесна. И в момента сме нещо като в нашия офис. Един от многото. Един от многото. В момента тук би трябвало да се чува кристално, понеже няма никакво влияние от природата. Макар че вънка има вятър и лек дъждец, но подробности сега, да не прибягам до тях. Също другото, което е... много се надявам това да ви допадне с нощи в... Фейсбук, страницата на лично съобщение, дори в Skype. Ние пуснахме така една новина, понеже имаме около 300 абоната, 250. 286 абоната. Да. Брил съм ги всяко поставяне. Така. Получихме доста така подкрепа от вас, което да. Изключително много ни радва и да се надяваме, че всичко ще се развива както трябва. Може да давате вашите предложения, както казахме. Моля, абонирайте се, линка е отдолу в описанието. И може коментирате дали са ви харесали клиповете. Както и за Макс Аут България. Естествено. И до следващия път. До следващия път.